Ерик, честито за двата отбелязани гола. Донесе победата на Берое в този важен матч и отбора се класира за втория квалификационен кръг. Първото ти впечатление, коментар? Още първия матч се видя, че сме по-добри отбор и ние всички вярвахме и мислихме, че идваме тук за победа само. Знаехме, че ще победим просто. То се видя, че сме по-добри отбор. Треньорите много добре бяха разучили противника. Казаха ни силните и слабите места и днес се възползвахме максимално това. Стояхте по-добре в сравнение с първия матч и позиционно затворихте много играта на Радники. Нямаш толкова положение, както в първата среща Стара Загора, противника ви. Да не забравяме, че първия матч бяхме много нови момчета. За две седмици просто отбор няма как да се направи. И с всеки изминал матч показваме много по-добра игра. Аз съм сигурен в това. Какво значи тези два гола първи за теб с екипа на Берое? Ими много значат. Но се радвам, че влях два гола и донес победата на Берое. По-голямо самочувствие на отбора на следващите матчове. Първо още следващата седмица предстои матч с Хик Хелзинки. Да, разбира се, че не е нужното самочувствие и увереност. И така. Днес демонстрирате добро физическа издръжливост. Играхте почти до 90-та минута без промени в състава. Чисто физически, кондиционно, как се чувствате? По-добре ли влизате в седмиците? Много по-добре от първия матч. И с всяка изминала седмица също се чувствам още по-добре. Все пак сме в такова време, че провеждаме подготовка и малко краката ни тежат все още. А това ли е твоята позиция на терена, задната? Не съм играл на тази позиция. По принцип, моята позиция е крило, ляво и дясно. Обаче тренера вижда, че съм, нали, бърз и ме използва на върха на такта, да мога да надбягам защитници и да вкарам гол. Успех!